преминали сте успешно курса UI Design Fundamentals или пък искате да надградите вашите умения в имплементация на оптимален и интуитивен софтуер. Останете с мен, за да научите повече. Здравейте, казвам се Добриан Добрев и работя в сферата на UX дизайн от вече над 10 години. Моят професионален път ме преведе през различни компании и продукти, като сега работя като старши продуктов дизайнер за VMware. Освен да преподавам, съм имал честта да излизам на различни сцени на конференции, като това нещо ми позволи да обиколя целия свят от Австрия та чак до Индия. Този курс ще доушлайфа и калибрира вашите умения в имплементация на интерфейс. Ще прегледаме и изградим интерфейси, подходящи за веб-приложения, както и за мобилни приложения. След което ще отидем отвъд екрана и ще научим как да имплементираме интерфейс за voice асистенти, чат-боти, а също така дизайн за добавена, виртуална и смесена реалност. Ще разберем как нашия интерфейс бива имплементиран от колеги програмисти и как да изградим прозрачна и оптимална колаборация с тях. Ще научим как да изграждаме интерфейси, богати на съдържание и данни. И не на последно място, как можем да валидираме колко достъпни са нашите интерфейси. С усвоените знания и умения ще можете да правите дизайн на редица интерфейси по чапката на една екосистема от софтуери или тъй наречения Enterprise Interface Design. Не позирайте, а имплементирайте и ще ви очаквам в курса UI Design Implementation в Softoni Creative.